В смисъл, колкото по-бързо, толкова по-добре. 60 точки е максимум. Вирджиния каунт, защото имаме само 12 изстрела. Това се казва Ел Президент. Се е така в положение с аренда. Представи си упражнение. Да. Shooter, are you ready? Ready. Stand by! Браво, Владимир! Finish. Unload, show clear. Там някакъв мисък им направи.